Da, mă, îi dau drept de plată, hai, ca să nu ziceți că sunt bulanci. Îi dau drept de plată, dar dacă se mai întâmplă ceva, eu nu mi-am. Казвате ли ги тия коне, бе, дай, бе, тия коне, бе, дай. Викаре, я излез на моето момче малко, че не съм те изкарвал скоро. Айде, моето момче. Излез. Айде, Викаре. Айде, моето момче. Айде. Излез. Завръщането на коня Вихър. Новата модификация. 223. Браво. Gato, fica. Sai, Blue, sai. Sada. Oh my. Gato. Гаса, Феру. Айде, Викаре! Пика, сади! Давай, моето момче! Само газ! Давай, Викаре! Газ! Излез! Излез, Викаре! Айде! Излез, моето момче! Излез! Газ! Ей, Викаре! Дай да включим на друга предавка! Настъпи малко гъста, Викарче! Айде, моето момче! Излез! Cum scoate asta fomul ăla de pe... Mor! Gasul, nu? Bravo! Ей, Викаре! Айде сега, моето момче, да изкараме малко копитата! Айде, моето момче! Пускай копитата, моето момче! Давай!